Господин Иванов, дълги преговори днес. Не. Всичко точно ли вече около? Ами двамата футболисти подписаха. Смятам, че направихме така добър избор. Са добри и млади играчи, които в крайна сметка Левски към такава политика се насочва. Футболисти под 25 години, които да имат някакво бъдеще. Преговорите не са били дълги, условията бяха уточнени преди това. Просто мисляше време, за да може да се запознаят с договорите. И очакваме ли още нови футболисти? Разбира се. Левски му трябват футболисти, за да можем да комплектуваме състава, но всичко става бавно, защото искаме да избираме футболистите и да възрастта и качеството према трябва да бъдат на нивото, което Левски търси. Ами сега няма да определям. Вие много добре знаете примерно какви футболисти трябват на Левски. Сега да коментирам точно на какви позиции търсим футболисти, може би на всеки позиции. Ще се повишават ли очакванията към представянето на отбора с привличането на всеки нов следващ футболист? Аз не смятам, че Левски трябва да занижава критериите си. Левски винаги се бори за победа, така че от нас зависи на кое място ще стигне. Целта ни е да направим един добър отбор, който от млади футболисти, които така да имаме перспектива в бъдещето и да имаме успехи. Стойчо, ще бъде ли по-спокоен след тази седмица или въобще тук след тези трансфери? Ами вижте, работим, пак казвам, параметрите, които са ни зададени, годините, които търсим играчите, качества, които трябва да имат за Левски, това прави примерно да много да бъдем прецизни в селектирането на тези играчи. След като направим селекцията, ще видим целите приоритети, но те няма да бъдат по-различни от това, което всички хора очакват от Левски. Ще бъдат ли готови тези футболисти още сега да почнат тренировки и да играят първите контроли, които предстоят на отбора? Да, вече го преценява Стойчо Стоев. По-нормално е тези футболисти да не са подготвени. Ако са тренирали индивидуално, така че ще се съобразим с това, което са тренирали, ще направим програми за тях да бъдат готови. А реално още колко човека трябват на Левски? Казах, че да ни трябва да определим, но горе до около 5. Още така сме се спряли. Може би така до първия матч ще правим селекцията. Първо времето е малко, второто пак почваме, повтарям се вече за 10-ти път, почваме изключително рано първенството и подготовката. Все пак почваме на 18 юни. На 15 юни почваме на подготовка, на 18 юли започваме първенството. Това са 45 дена от последния матч до първия да се направи селекция. Трудно е, когато искаш да правиш цяло нов отбор и нормално не може да стане за една седмица или за 10 дни. Има преговори, които се водят, играчи, които отказват преди са съгласени, след това се отказват, така че нещата не стават толкова бързо, колкото и ние ги искаме. И ние искаме на първия ден да имаме всичките футболисти да бъдат на линия, но не става така. Похвали са двамата най-скъпи за сега футболисти на Левски и ще има ли по-скъпи от тях? Скъпи в късно. Параметри? Клубът е поставил финансови параметри, в които работим, така че не смятам, че са най-скъпите, не смятам, че са най-евтините. Това, което сме предложили, щом са приели, значи приема са доволни. Казахте още петима нови. Според вас, коя позиция е най-важно да засилите и къде трябва най-много да хвърлите труд? Всички позиции са важни. Няма немало важни позиции, така че се опитваме на всички позиции да добавим необходимото качество. Александър Пранеков, попада ли се още в поле зрението ви? Не, вижте, сега да коментирам кой ми попада в поле зрението. Много футболисти ни попадат, много футболисти гледаме. Водили сме разговор с Александър Пранеков. Така че в близките дни очакваме примерно отговор от него. Продължаваме също да търсим футболисти на тази позиция. Не казвам примерно, че ще бъде Александър Банников. С много хора примерно пак казвам, водим разговори, някои отказват, продължаваме по пътя, по който сме начертали. Идеята е да направим един добър отбор, който да носи радост и успехи на хората, примерно, които ще идват на стадиона и които ще поддържат Левски. Ясно, ние те затварям страница ли за Левски? Тонио, не те сам затвори страницата за Левски, така че от там нататък няма повече какво да говорим. Ако той реши да се върне все пак? Ими ще преценяваме след като реши да се върне. За момента е отказал, така че примерно не смятам, че трябва да говоря с него, да се опитвам да го убеждавам да се върне. Правим селекция без него, без Гаджев, без Абди, хората, които ми свършиха договорите. Така че напълно нормално е ние да гледаме напред, не може да мислим какво ще стане, примерно, ако те не си намерят отбори. Снашко Курдов, някакво развитие около неговите документи? Чакаме адвоката да дойде да представи документи, че няма Астана, няма претенции към Атанас Курдов. Не искаме да влизаме в същия случай, който имахме с Божинов, Спортинг да съди и Левски. А той влиза ли в бройката от тези 5 човека?
Ами ако стана чест, кой ще стане? Ще го изгоним един, защото съм ви казал пет ли? Казвам, примерно, пет човека са основни. От там нататък колко още ще вземем да подсилим отбора, ще бъде вече допълнителни разговори ще имаме. Но работим в бюджет и затова ви казвам, че тези футболисти се вземат, за да можем примерно да влезем в бюджета. С оглед на взиманата бройка, независимо колко са Левски, предполагам, че ще преостъпва от тези, които в момента се готвят с отбора. Няма кой да преостъпва Левски. Смятам, че най-важните хора, които феновете искат, са тук. Това са юношите. Трябва да ви кажа и да ви насоча вниманието, че в Левски тази година имаше може би най-много юноши във всички отбори. Не е Литекс, не е Лудогорец, 7 човека бяха в първи отбор и взимаха голям брой участие в мачовете. Така че Левски провали по един път юноши, чужденци, млади футболисти, българи, които са в така в наше произведение, пак са горе-долу на тези години. Това е пътя и политиката, първо, която до този момент сме предприели. Не бързаме, за да не допускаме грешки. Сигурно ще ги има и такива. Не може при положение, че взимаш 9 човека да казваме, че ги оцелим 9-тимата и да бъдат всички супер качества, значи ние сме някакви извънземни. Затова казвам, не ми е приятно да правя селекция всяка година по 80 играча, защото риска да сбъркаш е много голям. Но, крайна сметка, ние сме тука и се опитваме да направим най-доброто за Левски в ситуацията, в която сме. Някакво развитие около така преговорите или поне се говореше, че преговаряте с Ботев за двама футболисти? Аз не знам откъде е излезна према тази информация. Официално няма абсолютно никакви, не сме направили абсолютно никаква крачка примерно за нито един футболист, който има договор в момента. Така че в процес на обсъждане сме да видим примерно дали някой от български играчи Левски ще предложи на отбор, който играч има договор примерно и какви пари. Ще го преценяваме допълнително за момента. Пак казвам, нямаме интерес, имаме към свободни агенти. Ясно, че ще налагате младите талантливи футболисти, това казвате само, че е пътя, по който Левски трябва да върви, но ще застанете ли твърдо зад юношите, дори при един слаб мач да продължите да ги налагате, както правите до сега, предния сезон? Първо нещо трябва да разберете, че в футбола и защото в Левски сигурно място няма никой, независимо дали е той юноша или какъвто е да е. Всеки един трябва да се бори за местото си, защото в отбора са 25 човека. На юношите им давахме достатъчно и ще продължава да им даваме достатъчно шансове. От крайна сметка от тях зависи дали примерно те ще продължат да се развиват и ще бъдат на нивото, което трябва да бъде за Левски. На никой няма да се дава нищо даром в този клуб. Аз съм го казвал и винаги било така. Който заслужи, той ще има място в отбора. Господин Иванов, може да коментирате нещо, което се случи миналата седмица, едно историческо за Левски събитие, безспорно напускането на Тодор Батков. Как според вас ще се отрази то на клуба? Ние те първо ще преценяваме как ще се развива клуба. Смятам, че хората, които сега са така в ще ръководят клуба, са сериозни и амбициозни хора. За Тодор Батков мога да кажа само хубави неща. Много негативи той отнеси от феновете, но не забравяме, че този човек държа Левски 10 или 11 години и приема на високо ниво. Даде много, много пари и като нерви, и като емоции, така че ние всички трябва едно голямо благодаря да му кажем на този човек, защото не е малко в този тежък момент, защото както виждаме България как се развива последните 10 години, този човек е дал 45 милиона лева. И трябва да има уважение от всички левскари, примерно, които така обичат клуба. Това мога да кажа примерно за него. Благодаря. И последен въпрос на Сидни. Смятате ли, че с отсъствието на ЦСКА от тази група първенството ще загуби така от интригата си? При всички положения. Сега, каквото да си говорим, ЦСКА и Локомотив София са отбори, примерно, които имат големи традиции и така са на високо ниво в българския футбол. Крайна сметка обаче, примерно, си има правила. Ние също изпитвахме трудности в плащането на лиценза, не плащахме на наши играчи, но се надявам по-скоро, примерно, тези два отбора, примерно, да стигнат в професионалното ниво в българския футбол. Мерси. Благодаря.